годината с какви заплати, но от друга страна и с какви отстъпки от държавата, ще има ли отстъпка за горивата. Предстои разговор с министър на икономиката Никола Стоянов, който вече е в нашото студио. Здравейте! Здравейте! Остават точно 9 дни до края на 2022 година и съответно 9 дни, в които ще има тази отстъпка от 25 стотинки. Вие решихте ли вече и ще обявите ли сега в нашото студио мерките, които ще заработят от началото на следващата? Да, ще мога да обявя така някои нови решения. Както знаете, работим по мерки, които вече да се финансират от изземването на свръхпечалбите на Лукойл в България. Компанията така спази оговорката си и вече внесе 90 милиона лева авансов данък по сметките на българската държава. С тях ние ще се фокусираме в мерки, които да подпомагат и да дават компенсации за обществения транспорт. Това е един от фокусите, които имаме. Но тъй като се изисква техническо време, трябва и обществено обсъждане според законовата рамка, това е много трудно или е невъзможно да се случи от 1 януари. Затова решихме, че мярката от 25 стотинки ще продължи за момента да функционира. Ето това си е новина. До кога? Да, вече обаче не е финансирано от държавния бюджет, а от свръхпечалбите на Лукойл, нещо, което прави голямата разлика. И паралелно с това работиме първо по фокусиране на тази мярка за в бъдеще към най-уязвимите слоеве, т.е. хората с по-ниски доходи и към мерки за компенсации за обществен транспорт, това, което казах и в началото, БДЖ, автобусни превози и така нататък. Тези мерки ще са с валидност цялата следваща календарна година? Да, но те ще влезнат според техническите възможности и според законовите възможности, тъй като трябва да минат и обществено обсъждане. Предполагаме края на януари и вече ще почнат постепенно една след друга мерките да влизат, тъй като то ще е цял пакет от мерки. Все пак някаква конкретика ни дайте за тези мерки. Какво ще се дават ваучери на хората или преференциални цени? По-скоро преференциални цени. Ще има допълнителни намаления за карти, най-вече за БДЖ. Мисля, че ще успеем първо, тъй като е доста централизирана системата и там от информационно обслужване. Така казаха, че техническата възможност е по-бързо да стартират нещата. Включително обаче и за карти, за градския транспорт, ще има просто допълнителни компенсации за хората, които са с по-ниски доходи. Опитайте се просто да изборите цялата група. Карти за БДЖ, за градски транспорт. Да, междуселищен, автобусен, обществен транспорт във всичките му форми ще бъде подпомогнат със сигурност, освен, разбира се, и горивата. Как ще бъдат насочени обаче към коя фокус група, към коя момента, група от обществото? За момента това, което говорим, но продължават разчетите за хора с доходи до 1000 лева. Как обаче това ще се определя? Как държавата... Според данъчните декларации на хората. Въпросът е, че тези хора ще трябва да удостоверяват, ако искат да се ползват с преференциите. Да, ще трябва просто да заявят искат или не искат и ако искат, от кои преференции искат да се възползват, ще им бъде най-вероятно издаван някакъв документ за това и те, когато отиват да си купуват карта или билет за влак, ще могат с него да получат отстъпка. Пред кого ще трябва да предявят тези претенции, ако искат? Отиват примерно на гишето на БДЖ да си купят билет и там ли трябва да предоставят документ, че вземат доходи от 1000? Те ще получат от общините, по общините най-вероятно ще се издава този документ. Както казвам, още обсъждаме мерките и чисто технически как ще става не е окончателно решено, но това, което коментираме в момента е да се получава от общината този документ и с него вече да може да се ползват отстъпките. Мислите ли, че ще има обаче и опити за злоупотреби? Хора, които ще претендират, че имат доходи до 1000 лева, а нямат такива? Възможно е, разбира се, да има опити. Нашата работа е така да конструираме мярката, че тези опити да са неуспешни, разбира се. Как смятате да контролирате това? Ами детайлите още не сме ги изяснили, но разбира се, издаването на този документ, неговата защита по някакъв начин, това има си начин и как да се защити, разбира се. Така, ако отстъпката от 25 стотинки ще продължава вече обаче през призмата на свръхпечалбите на Лукойл, очаквате ли и тя да продължи през цялата 2023 година, тъй като заявката е там 700 милиона да дойдат от Лукойл? Ще стигнат ли тези 700 милиона? С тази отстъпка не очаквам да продължи през цялата 2023 година. Нашата цел е все пак да се фокусира в момента. Тази отстъпка няма социален ефект, тя няма подоходен критерий, тя е за всички. Не е ограничено, независимо. Вие дори имате забележки към това. Абсолютно. Точно така. Имам сериозни забележки. Но продължавате. Продължаваме в момента, чисто заради техническата невъзможност да вкараме другите мерки, но пак подчертавам, продължаваме вече с парите от свръхпечалбата на Лукойл, а не с пари от бюджета. И тук искам да се фокусираме. Вие казахте, те внесоха 90 милиона. Само че ангажимента беше за 100. Защо 90, а не 100? Това е заради разчетите на спреда през месеца, както ви казах, и през годината. Зависи, примерно в момента стана много голяма разликата между сорт Уралс и сорт Брент и тези 700 милиона, за които говорим, трябва да са много повече към днешна дата.
там разликата постоянно се променя и се смята на нейна база. Още повече тук става дума за авансов данък. Нали? Забележете. Аз дори искам да вляза и в детайл, защото то се подкрепи от думите на вицепремиера Христо Алексиев. От ГЕРБ каза, Делян Добрев вчера в предаването Лице в лице пред Цветан Каризова, каза, че от тези 90 милиона 17 са данък общ доход, т.е. заплати. Корпоративен, да. Да, а останалите са авансово плащане за следващата година. Реално България ще получи ли нещо от обещаните пари? България вече получи 90 милиона и това е повече, отколкото България получава от Лукойл за последните 20 години. Това е първото правителство, което успява. Очевидно, да кара обаче Лукойл парите да са авансово за следващата година, а не за тази. Да, но вече са внесени по нашите сметки. Авансовите всички компании внасят авансово през годината данък, който ще се окончателно се определя на база на годишни данъчни декларации, разбира се. За да излезе сметката, Лукойл казаха до края на тази година 100 и през следващата 700 милиона. За тази ще ги получим. Това беше към датата на брифинга, когато имахме заедно брифинг с Лукойл. Тогава разликата беше 22 долара между сорт Уралс и сорт Бренс. И към тази дата сметките показваха тези изчисления. Но разликата е променлива постоянно. Тоест, да. Тези думи са казани, само че те трябва да се подкрепят от неща, които са зависими от световните пазари и всичко това. От световните пазари, да, но формулата е ясна. Обещанието обаче не може да бъде потвърдено. След като един път е дадено 100 милиона до края на 2022 и 700 през 2023. Обещанието е потвърдено и те си изпълняват обещанието. Очаквате ли вие на базата на това, очаквате ли 700 милиона действително да влязат в бюджета? В момента, както е разликата между сорт Уралс и сорт Брент, аз очаквам повече дори да влезе. Тези 90 от тези 700 ли са? Не. Това е отделно. Тогава сметката показваше към онзи момент 800 милиона, затова се говореше за 100 плюс 700, но така или иначе вие виждате, това са последните дни на годината, току-що се прие авансов данък е, вече в следващите месеци ще започне регулярно да се внася. Не ставаме ли обаче, така, не влизаме ли в полето на абсурда? Защото от една страна вие казвате, че отстъпката, както е конструирана от редовния кабинет на Кирил Петков от 25 стотинки, вие казвате по този начин тя стимулира, спонсорира Лукойл. Точно така. Значи ние с отстъпката продължаваме да спонсорираме Лукойл, само че спонсорираме от свръхпечалбите. Не се ли въртят едни и същи първо, пари? Първо, това е една голяма разлика. Дали с нашите пари от бюджета финансираме Лукойл, това, което предишното правителство е направило, и в момент, в който цените тогава са били много високи, те по този начин са помогнали потреблението на горива да продължи, въпреки високите цени. След като е приета тази мярка, само за 2-3 дена с 30 стотинки са се качили цените. Сами разбирате какъв ефект е имала и проинфлационен, освен всичко останало, което е много важно да се каже. В момента вече не е с нашите пари, не е с пари от бюджета, с пари от изземване на свръхпечалба, когато за пръв път за 20 години Лукойл плаща такива пари в България, което също което е много важно. Но ние не искаме да прекратим тази мярка преди да са готови следващите. Чисто технически, сами го казахте, 9 дена има до началото на другата година. Няма как просто да активираме от 1 януари останалите мерки. Дайте някакъв крайен срок. Кога ще са готови останалите? Крайен срок не мога да кажа. Ще влизат не всичките заедно. Това мога да кажа една по една. В момента, в който е готова, очаквам, че първо ще е готова мярката за отстъпки за БДЖ. И постепенно ще започне и за отделни общини, най-вероятно по-големите градове първоначално и така. Една така констатация, като тази на Делян Добрев пак от вчерашния ден, че Лукойл ни ограбва, как ви звучи? Така ли е? Аз не мога да коментирам политически изказвания, аз съм служебен министър. Добре, икономически как звучат нещата? Вие казвате 20 години не плащат данъци в България. Аз много ясно го казах. Условието на служебното правителство Лукойл да продължи да работи в България, да почне да плаща данъци тук. И ние сме първите, които го заявихме това еднозначно и успяхме да ги накараме да плащат данъци тук. Оттам нататък има си правила. Компаниите трябва да си плащат данъците. Това е което нас ни вълнува. Икономически и финансово, действително ли всички сме били товарени допълнително с 1 лев, който ни е вземан за литър гориво, който е можело да не плащаме? Първо, такава фиксирана сума от 1 лев е много трудно да се каже, тъй като, както и вие казахте, на световните пазари постоянно цените се променят. Днес може да е 20 стотинки, утре да е 1,30 лв. Не мога да коментирам и това са вече много технически детайли. Добре. Сега пак тема Лукойл, свързана обаче с износа. До сега казахте, че можем да изнасяме преработени продукти от Русия, но това е въпрос на тълкуване. Сега имаме 9-ти пакет санкции от една страна, имаме и законопроект на ДПС, който мина на първо четене. Кажете ни сега, изнасяме или какво ще изнасяме? Не е въпрос на тълкуване, имаше много ясна дерогация. България има право да изнася продукти от преработен руски суров петрол на територията на България. В момента и след допълнителни разговори с Европейската комисия,
които така се състояха най-вече заради огромния политически шум и политическото надвикване в България, а не защото има някакви неясноти по дерогацията. Нещата още веднъж бяха доизяснени. Абсолютно е ясно и фиксирано България какво може да изнася, какво не може да изнася. И по този начин, по който са решени нещата, няма проблем. Допълнителните продукти, които се получават при производството на дизел, който е необходим за българския пазар, да бъдат изнасяни. За къде обаче? Важният въпрос, защото сега деветия пакет санкции казва за Украйна. За България не е толкова важно за къде. Позволява се в трети държави да се изнасят. Това, което аз ви обясних, проблема е, че ако не се изнася, един самолет, един тир не може да напусне българската територия. Това беше, което тогава депутатите искаха. Представете си, един тир, ако заради в България и тръгне към Румъния, няма право. Трябва да го спрат на границата или да го губят. Сега това е разрешено. Бункироването, тъй нареченото, самолети, кораби, всички превозни средства, няма проблем да бъдат зареждани в България и да напуснат територията на България в посока Европейски съюз или трети държави. Това е много важно, за да не блокира наша икономика. Второто много важно нещо е, разрешено е да се изнасят към трети държави всички продукти, които няма къде да се съхраняват в България. Именно това, което през цялото време повтаряме. Проблемът е, че се получават продукти, които не се потребяват в България по време на процеса на преработка и те няма къде да бъдат складирани в България. Да направим едно важно уточнение, което също се прави в деветия пакет санкции, който казва, че продуктите могат да се изнасят, ако биха застрашили околната среда или точно не могат така да бъдат съхранявани безопасно. Има ли такава хипотеза и вариант? Точно хипотезата, ако имате склад за 20 литра, а вече за няколко дена почвате да трябва да складирате 30, няма къде да го складирате и почва да става опасно за околната среда. Точно това си има предвид. Нашите капацитети тук са за около 20 дена в България. Има достатъчно складове за тези допълнителни продукти, къде да ги складираме. Ако не можем да ги изнасиме, разбира се, че това ще застраши околната среда. Това не е ли грешно планиране на самата рафинерия? Не е ли разчетено погрешно колко може тя да се складира? Това са вече разговори с голяма предистория и дълъг разговор. Тя е планирана явно за да зарежда целия регион. Да, рафинерията е много голяма спрямо територията и потреблението на България. Носите нещо? Не знам дали е свързано с цените на горивата. Ами не. Това, което носа, е свързано с така предаване от при няколко дена и във вашия ефир. Аз вече нямам половин година си задавам въпроса как мога така безогледно да се лъжи в национален ефир и затова така искам да го спомена и това. Става дума както за господин Методиев, така и за бившия министър на икономиката. Наистина не мога да разбера как може да се говорят лъжи откровени без капка досек с фактите. Калоян Методия беше гост в нашето предаване. Той да заговори за ремонти, които се ремонт прави. Мисля, на, че в... на кабинета на министъра. Само ще кажа, става дума за обществена поръчка, проведена по всички правила, която включва ремонт на фоайета, коридори и над 100 стаи на служители. Носа ви някои снимки да видите, нали, в какво състояние са. И той да ги види, защото явно не ги е виждал. Може би покажете не си е излизал, не си е излизал от, така, от време, кабинета ли, не знам. Покажете и да отговорите. Да, така. Ето и задръжте така само други. Снимките, за да се видят. Да, разбира се. Заповядайте. Важното да се каже е следното нещо. Това нали е преди ремонта, защото... Да, това е в момента. Той ремонта не е започнал. Да. Избран е вече изпълнител. 160 няколко хиляди лева е поръчката. Така падна цената индикативната, но са ви всички позиции от самата поръчка. Над 200 позиции са. Единственото, което има от всички тези позиции, с химикалка съм ви го заградил в кабинета на министъра на икономиката, са 3 кружки. Това е общото с това, че има ремонт в кабинета на министъра. Чух, че се изказвал и колежката от околната среда и водите, че джип за 80 000 лева. Коментирах с нея, това е по проект, който е стартирал преди 5 години с европейско финансиране, който в момента по него се купува. Тогава е заложена позицията, но тя е виновна, нали? Разбира се, за какво става дума. Може би трябва да го приемете като нормална част, след като сте на такава позиция, служебен министър. Не мога да приема лъжите като нормална част, извинявам се. За съжаление, българската практика трябва... е такава. Аз не казвам, че е нормално. Българската практика е такава, прав сте, но не я поощряваме. Ще останете ли, министър, имате ли готовност да останете още на поста, защото виждаме, че процедурите с мандатите така се проточват във времето. Втория мандат ще бъде връчен след празниците. Когато съм поел отговорност за този пост, аз съм се съгласил, докато има редовен кабинет, но се надявам да има колкото може по-скоро редовен кабинет, защото времената са сложни, имат нужда от редовен кабинет и България има нужда от редовен кабинет.
и се надявам колкото може по-скоро да има такъв. Благодаря ви, министър на икономиката Никола Стоянов, гост на тази сутрин с новини. Отстъпката за горивата от 25 стотинки остава и през началото на следващата година. Паралелно с това ще се въвеждат поетапно и други отстъпки, за които също ще ви информираме. Сега правим кратко прекъсване и продължаваме с още интересни теми и гости.